бели подметки, проза, дреме есенно жълт тротуар. На разсъмване всичко е розово за 15 минути, макар своя автомобилен оркестър вдъхновен дирижира денят и цъфтят в суматохата кестени, прецъфтяват и пак цъфтят. Аз ги имам за съученици, тия честни дървета на пост. Здравейте, намираме се пред община Шумен. Аз съм Памела, а поводът да сме тук е от срещата ни кампания Лист по лист на професионална гимназия по икономика. Имаме намерение да създаждаме киданки и храсти на територията на град Шумен, за което е необходимо разрешението на общината. И сега да видим дали ще го получим. Булеварда с лиричния ритъм аз не сменям за Шанзелизе. Тук възкръсват след дългото скитане уморените ми носе. Добре дошли, много ми е приятно да ви посрещна, заедно да обсъдим проекта, по който работите, да ми дадете повече информация за това, което сте направили, за това, което предстои и евентуално какво ние като общинска администрация можем да съдействаме за успешната реализация на този проект. Така че имате думата, без да се притеснявате, спокойно. Здравейте и от нас. Преди да започна, искам първо да представя участниците днес. Това сме Памела, Сибел, Диан, Милена, Милица, Елеонора, Методик, Кирил и Иван, както и господин Фанев и госпожа Маринова. Училищната кампания Лист по лист се осъществява благодарение на спечелен грант от 300 евро по международен проект за климатичните промени, за който повече подробности ще дадат моите съученици. Както вече казахме, участваме в международен проект, който се казва Mandarin Climate Exchange. В него освен България са включени Нидерландия, Великобритания, Кения, Малави и Сенегал. Проектът е 3 годишен, като през първата година е създаден на сайтът на проекта. Подготвени са учебните материали, проведени са обучение за учители и както и създадена младежка климатична мрежа. Втората година започва с акта за разделно събиране отпадъци и с конкурс за постер или снимка на същата тема, като искам да кажа, че професионална гимназия икономика има 3-та награда и 2 грамоти. После бяха отворени за кандидатстване грантове за 100 и 300 евро. Професионална гимназия по икономика спечели един от 3 гранта за 300 евро. Другите училища са от Пловдив и Варна. Беше проведено обучение в Старозагорските минерални бани за учители и ученици от 3 града на тема провеждането на кампании, свързани с климатичните промени. И част от присъстващите тук са участвали в обучението Кирил, Елеонора и Методи. Повечето специалисти и учени са на мнението, че климатичните промени вече са факт, като те се изразяват в глобалното затопляне, в топенето на ледниците, изсушаванията или наводненията, честите резки смени в времето. Като обсъжданията и действията по тези въпроси са на международно ниво и България участва в много такива инициативи, като например инициативата на Европейския съюз 2020 или протокол от Киото, също среща в Копенхаген. Като принципа на нашата кампания е мисли глобално, действие локално, т.е. ние се стремим да ограничим ефекта от тези неблагоприятни промени в климата на местно ниво. Кампанията започна с занятие на тема кръглата на въглерода и ролята на гората, който се проведе в мултимедийния кабинет през месец март. Първото залесяване беше на Шуменското плато по инициатива на Природния парк. Той е по Международната дна на гората и вече са записали около 70 ученика. Следва акция Цвят, която е свързана с засаждане на саксийни растения в училище, последствие залесяването с фиданки и храсти в град Шумен, за което е необходимо разрешението на община. В хода на кампанията ние ще направим проучване на метеорологичната станция, за да видим дали имаме промяна на температурата на въздуха. Ще направим посещение в Криокос, за да видим състава на въздуха и в горското стопанство, да видим как върви програмата относно залесяването
ще бъдат заснети кадри, които ще бъдат добре обработени и ще бъдат представени на учениците и на всички хора, които имат интерес. Всъщност, отчитането на кампанията е не само чрез четворни документи и попълване на формуляри, но и чрез видеоматериал и звуков материал, който да бъде качен в сайта на проекта, както и на училището, да може да се види повече. Нашето предимство в кампанията е от това, че имаме голям опит в благоустройството на училището. Ние работихме по един проект Активен гражданин, по който все още работим. Спечелихме това да направи градинката при училището, беше залесена. Сега проекта се направи и чешма. Другото предимство е това е благодарение на общината. Другото хубаво, което е на проекта е, че е много добре обезпечен. Ние освен на разрешение за залесяване, ние търсим и опита на общината. Само въпрос за градинката до училище, но има и други добри примери за това, като парк Йошковите, булевард Славянски, градската градина. Моля, разкажете ни за това, с какви пари сте го осъществили, имаше ли някакви затруднения по време на реализацията по проект ли? Вие изброихте няколко обекта. Булевард Славянски, ако имате предвид отсечката от площад Кристал до Руски паметник, това е част от проекта Централна градска част и включва и градската градина, и площад Оборище, и цялата улица Христо Ботев. Отсечката от площад Кристал до Руски паметник и градската градина вече са реализирани. Факт са, всички им се наслаждаваме и ние като жители на града и всички наши гости не завиждат, определено мога да кажа. Продължава проекта с доизграждане на участъка от хотел Мадъра до площад Оборище и градинката с паметника на Панайот Волов. Така че всички тези обекти са част, както казах, от големия проект за Централна градска част с финансов разчет около 6 милиона лева. Това е по оперативна програма регионално развитие, а средствата са от Европейския съюз. Парк Йошковете беше възстановен, шадравана, осветителните тела, част от пейките, също по проект Красива България. Парк Студентски е изграден изцяло със средства от общинския бюджет. Идеята е наистина да бъде разработен като едно желано място за развлечение, за културни и спортни прояви на нашите хора. Знаете, че ние като община месеца, на двата месеца инициираме и спортни и културни прояви, концерти, но аз винаги съм казала, че за нас ще бъде изключително добре, ако инициативите идват от вас. Общината работи по много проекти. Ние тук коментираме само 3, които ви правят впечатление, тъй като са в централната част на града и кореспондират с проекта конкретно. Но и който проект да се разгледа и срочището към паметника създатели на българската държава и реставрацията на Шуменска крепост, малко или много всички кореспондират с залесяване, с зацветяване, така че в по-голяма или в по-малка степен, пак казвам, те кореспондират с темата на вашия проект. В парк Студентски имаме една алея, която е заседена от деца от детски градини и родители. В парк Йошковете, около детската площадка, в рамките на общинската програма за превенция на агресивното поведение на децата в предучилищна възраст в детските градини, засадихме също алея от 10 дръвчета. Това е срещу орбита? Срещу орбита, да. Там има едно стълбо дърво, което по идея на кмета трябва да стане триглавия змей. Търсим кой да го направи. И точно там, в тази древна площ, миналата есен, деца и родители заедно посадиха 10 дръвчета. Дори следващата седмица ще ходим да сложим и плочата и да си ги окупаем и подготвим за лятото. Така че има такива инициативи, добре е вече и по-големите да се включат. Забравихме също да кажем, че
Макар и в основата на проекта са учениците от професионална гимназия по икономика, ние също търсим и други сътрудници, като други неправителствени организации, каквито са Български младежки червени кръст, Скаутски клуб, град Шумен, студентите от университета. Поканили сме, да. Дебели подметки, проза, дреме, есенно жълт тротуар. На разсъмване всичко е розово за 15 минути макар. Своя автомобилен оркестър вдъхновен дирижира денят и цъфтят суматохата кестени прецъфтяват и пак цъфтят. Аз ги имам за съученици, тия честни дървета на пост, пред вековната наша традиция да ме чакат пред Орлов мост. Дефилират милион непознати, Димитрова, Николов, Петров и повикана по телепатия бърза новата ни любов. Булеварда с лиричния ритъм аз не сменям за Шанзелизе. Тук възкръсват след дългото скитане уморените ми носе. Този факт е световно известен, че на руски започва денят и цъфтят суматохата кестени прецъфтяват и пак цъфтят. Булеварда с лиричния ритъм аз не сменям за Шанзелизе. Тук възкръсват след дългото скитане уморените ми нозе. Този факт е световно известен, че на руски започва денят и цъфтят суматохата кестени прецъфтяват